Какво ми говориш? Просто така е. Не мога да си приема лицето. Не мога. Много ми е трудно. Уж правя се, че си приемам лицето, ама като го виждам, не е това, което искам. Не е просто това, колкото и процедури да правя, колкото и маски да се поддържам, лицето ми си стои винаги така. Какво да ви кажа, всеки си има недостатък. Моя недостатък е доста видим. Доста видим. И така, хора, като цяло така. Кажете нещо, похвалете се нещо, питайте нещо, хора, някакви въпроси, задавайте, питайте, не се притеснявайте, прочитам всичко. Задавайте въпросите си. Задавайте каквито и да са въпросите ви, задавайте си въпросите. Ти хорошо знаеш руски. Не понимаю руски. Извините меня. Имаш голяма цица. Благодаря. Кой ти е любимият които са ти любимите кей-поп песни? Много от тях. Тебе придется не много протренироваться. Какво? Какви тренировки, ма? Какво говориш, ма? Някаква българка ми се подиграва тук. Имаш голямо дупе. Чакайте, че не виждам. Престанете да ми гледате частите. Телесни. Казвам, че трябва малко да упражниш, иначе много добре го говориш. Благодаря ти много, но просто аз няма смисъл да говоря руски буквално. Буквално не ми трябва за никъде. Но да, интересно е човек да знае език, който си прилича с твоя, и език, на който държавата му е най-голямата в света. Де да знам. Интересно е, наистина е много интересно, но то просто не ти помага за нищо. Миришеш, ти много замириса, миришеш, направо замириса, като пръцнеш, много замириса. ...74 човека сме буквално. Хайде, питайте някакви интересни въпроси. Питайте някакви интересни въпроси, хора, моля ви. 70 човека сме тук и никой не пита като хората въпроси. Да отворим някаква тема, де да знам.
Мириша, аз много замирисах, мириша, направо замирисах, като пръцна, много замириса, като пръцна, даже не се диша, мириша, аз много замирисах, мириша, ужасно замирисах, като пръцна замириса, стаята ми не се диша. Пръц. Мога да я изпея по-добре, но в момента гласа ми дет станах от сън е спаднал. До, ре, ми, фа, сола, си, до. До, си, фа, ре, ми. Не ме интересува, не се научих наобратно да ги казвам нотите и не се научих. Мириша, аз много замирисах, мириша, ужасно замирисах, като пръцна, много замирисах, като пръцна, даже не се диша, мириша, аз много замирисах, мириша, ужасно замирисах, като пръцна. Гласа ми е спаднал, не мога. I can't. My voice is under. Измислям си думи на английски, наистина. Каквото знам, то и говоря. My face is under. My voice is down. Миришете, направо замирисахте, миришете, направо замирисахте, като пръцнете, много замириса, като пръцнете, да даже не се диша. Хора, да ви сера в устата, хора, да ви пръдна на главата, хора, много замирисахте, хора, изобщо не се дишахте. Нично лично към никого, просто си пее, пот ми падне. Имаш дълга коса, благодаря много за това. Имаш ли Инстаграм? Виж ми биото. Не можах сега да се изкажа, нервите ми останаха. Ма, простачки тъпа, какво ме питаш, имам ли Инстаграм? Отиди в биото ми. Точка по въпроса. Не ми стига. Влез ми в профила. Имаш ли Инстаграм? Ме пита някаква. Влез ми в профила. Айде. Как сте хора? Ма много си проста, тъпо. Ма какво ме питаш, имаш ли Инстаграм? В биографията имам Инстаграм. Сложил съм си линка, толкова ли си проста забутана забила, че не можеш да го видиш? Бах ти тапачката. Имаш ли чакай, попитам някаква. Имаш ли Инстаграм? Влез ми в профила. Така. И не знам какво да ви кажа, хора. Какъв пол си на майка ти опутката? И така. Нервите си вдигнах много грозно, наистина, сега в момента. Много грозно. Нервите си вдигнах. Да ти сера на устата, Иване. Да знае само да псува. Яш лайна. И те и живота е много прекрасен, иначе, хора. Много е красив живота, много е прекрасен, уникален е наистина. Някой да ме попита, моля ви, имаш отново да ме попита, имаш ли Инстаграм? Веднага, моля ви. Някой да ме попита, издразних се много грозна. Попитай ме, пак оная дето, Рускиньо, попитай ме, имаш ли Инстаграм, моля та. Ма попитай ме! Моля ви, хора, някой да ме попита дали имам Инстаграм. Моля ви се, хора, дразни ме отвътре, трябва да се изкажа. Ще ви кажа, ще откача сега.
Попитайте ме веднага, имаш ли Инстаграм? Някой ме попита, нямаш ли Инстаграм? Влез ми в профила. Така. Много е хубав. Стаята е много приятна така. Много ми е приятна стаята. Красива е така. Много ми е красива стаята. Готина е. Как си? Много съм добре, благодаря. Наистина добре съм, супер се чувствам, уникално се чувствам. Имаш ли TikTok? Не те интересува. И да, стаята ми е уникална, велика, красива, прекрасна е стаята ми. Трябва да я изчистя малко. Колко часа стана? Оле, 1:20 ще спра лайфа, хора, да направя работа, да видя какво да хапна, яде ми са нещо. Благодаря ти, Гна Юрданов. Благодаря за розичките. Thank you so much for the roses. Любим си ми. Благодаря ти много, Деница. Много благодаря. И вие сте ми любими, уникалистични. Уникалистични сте ми! Не си харесвам лицето. Защо? Какъв ми е недостатъкът? Не мога да разбера. Веждите ли, очите ли? Очите определено, но друго? Носа не. Не знам. Не си харесвам лицето и не си харесвам. Защо се подстригваш? Млъквай. И да. На тъпите въпроси с тъпо ще отговарям. It's good for the table. What is good for the table? I didn't understand. I didn't understand your question. Can you repeat it, please? How are you, Gable? I'm very fine. Мъж ли си? Майка ти съм. Хит на хитовете. Няма да падам на нивото ви. И сега изведнъж нервите ми anxiety-то ми директно и тук дойде. И слези на краката ми. Много грозно. Направо и тук, сега на краката ми цялото напрежение, нерви слязоха. Много грозно е те и като отвратително чувство. Ужас. Отврат. Много грозно. Искам да има някакъв камък грапав и те да си търкам краката, ще се успокоя много. Чакай да не ма бам тики-тока. Отврат. Колко е грозно да имаш anxiety. Коя държава си? Вече ви казах. Живея в Русия. Россия. Съсия. В Земноморск. Губя си времето наистина. Тук ще затварям лайфа, хора. Знаеш ли руски? Да, понимаю руски. Научих се мъничко да понимая. Защото трябва да се говори тук в Русия руски език. No gibi.
Не съм рисувал картинката аз. Какви нотки. Какви нотки, хит? Той нотки ли са, бе, простак? Нотки. Боже, да живееш в България и да не си знаеш езика, това е много тъпо. Много е тъпо, хора, ходете на училище, бе. Лаховци, купанари, ходете на училище, бе, мангасари мои. И аз съм мангасар, ама поне съм учен мангасар. Научете си езика, бе, хора. Как можеш да ми казваш нотки? Отвратително е. Отвратително, наистина. Много ви е беден речника. Много ви е беден речника и постоянно едно и също обиждате. Не можете да измислите друга обида. Едно и също обиждате, хора. Беден ви е речника изцяло просто. Наистина ужас. Да не си знаеш ти езика. Нативният език. Да ми казваш нотки. Пълна излагация за теб и цялото ти семейство. Огромна излагация. Какво да ви кажа? Какво да ви кажат? Питам аз. Кой го каза? Курвенската ви майка. Хейтъри. Като ме обиждате и аз ще ви обиждам. До там. Обиждате ме. На майка. На всичко. Не ви ли е срам? Няма да ви мълча.